Не протестираме, основно сме тук с апел. Да бъдем изслушани, да бъдем чути и да ни се обясни каква е тая реформа, откъде идва, някаква политическа поръчка ли сме и защо точно ние. Не знам, ние затова сме тук, да получим отговори. Сега вече какво ще решат, само те могат да го решат. Аз съм 30 години в това поделение. Преживял съм и протестите 96-та до ден днешен и ми е изключително тежко и болно така да бъда заличен един вид и изпратен някъде си. Но каквото и да е, все пак по-жалкото е, че ние след една-две години си отиваме, остават тези млади момчета и техният дух ще бъде разрушен още в самото начало. Защото вече добиват представа какво се случва в системата и че системата не е това, което е има обещавано. И затова много млади хора ни напускат. В нашето поделение има голямо текучество. Ние започнахме с той кус от човека сектори. В момента сме под тоталния минимум. Едва събираме по 60 човека. Разбирам, обещанието беше, че ще съкратят само вакантните места, всички ще останат. И така. И накрая се окаже, че всичко е било само и единствено приказки. И в момента се носят слухове за закриване на отдели, на служби. Нищо не се знае, всички чакаме. Днес протестираме за това, че няма яснота по въпроса за какво става въпрос, конкретно какви са проблемите, защо са ни махнали и какъв е критерия, при условие, че има хора, които са от 10, 15 и 20 години сме в това поделение и конкретно никой не ни каза. Последния момент в 5:30 при директора в СДВР, ходихме зам директора и оттам разписахме. Нищо повече, никой не ни каза какви са мотивите и това е като цяло. Надявам се да има гласност, да се чуе това нещо и вече ще видим какви са последиците от срещата днес с новия министър на МВР, който